аз вярвам в една свята, съборна и апостолска църква и в такава бих искал да живее. Ние се намираме в безпрецедентна ситуация. Ние православните, ще трябва да го кажа с голямо съжаление, защото говоря пред представители на различните деноминации. Част от нашите архиереи не просто са отстъпили. Не просто са проявили слабост, каквато аз съм склонен да разбера и даже да простя. По тези години гласовете, за които каза пастор Количев, до 2000-та година ще приключим с вас или даже преди това, ще трябва да си признаем, с болка звучаха доста убедително. Колцина бяха вярващите, колцина бяха невярващите. И в какво положение бяхме поставени. Ние бяхме маргиналите на маргиналите на обществото. Ние живяхме в една унила действителност, в която вярващите бяха малцинство, в която бяха действително сведени до прословутите църковни бабички. И нямаше други. И изглеждаше, че действително църквата ще се приключи. Всички, които униваха, айде да трябва ще го кажа, всички, които унивахме, за да не звуча самохвално. Не помнихме един голям урок от Евангелието. Имало е такъв момент, след разпъването и погребването на Христос, когато в Него са останали да вярват единствено църковните бабички. Жените мироносици са останали с абсолютно безумната вяра. Апостолите са се разбягали. Камъка на вярата, свети апостол Петър се е разклатил. Единствените, които са съхранявали безумието на вярата, безумството на вярата, с тия 4-5 жени, които рано сутринта с разтоптяно сърце са отишли там, където е погребан онзи, когато те са изповядвали като Господ и Спасител. Изглежда Господ и Спасителя винаги се съхранява в църквата. Той е малък остатък. Той е нищожен остатък. Той е остатък на безумните, на маргиналите на маргиналите, на шепата жени. Ще кажа това за похвала на този пол. Те са останали. Останаха и по времето на комунизма. Църковните бабички преведаха църквата през бездната на изпитанието. Днес обаче вече не е така. Днес ние сме изправени пред задачата да възстановим съборността на църквата. И то съборност, която е нарушена, която е разрушена. Защото архиереите, които бяха уличени в сътрудничество, не приличат на апостолите, които са се разпявали тогава. Това, което четем и ще прочетем в техните досиета, и ги разкрива като студено, пресметливо, година след година, отстъпвали и предавали и църквата, и своите събрати.